Здравейте, драги зрители! Аз съм Коцето, днеска е събота. Моя колега отсъства днес, Станислав. Защо? Защото има ангажименти. Обещахме днеска да сме заедно, обаче колегата има ангажименти, за това утре ще сме заедно. 5:30-6 ще направим клипа и ще го качим в канала Квартал Сарафово. Днешната тема за канала е спорт. Защо спорт? Ами, това е моята любима тема за спорт. Сега ще ви кажа топ 3 мои любими спорта. На първо място ми е баскетбол, на второ място ми е футбола. Футбол наистина много обичам да играя, да спортувам. И третия ми спорт е волейбол. Защо? Сега ще ви разкажа. Баскетбол, много обичам да играя баскетбол. С приятели съм играл, практикувал съм, даже съм тренирал баскетбол, но се отказах, което това беше моя голяма грешка да се откажа от този спорт, баскетбола. Макар че сега максимум има много добри баскетболисти, шампиони, за които ги поздравявам, адмирации. Втория ми любим спорт, казах, футбола. Футбола също има много добри футболисти и за тях адмирации, че са станали много добри футболисти. Любимите ми футболисти са Ембапе и Меси. Те са ми любими. И Неймар. Неймар също забравих. Също ми е много добър футболист. И Кристиано Роналдо. Ако трябва да избера между Роналдо или Меси, ще избера Меси. Това е моето лично мнение за футболисти. И забравих да ви кажа, любимия ми баскетболист е Майкъл Джордан. Той е най-добрият баскетболист за мен. И казах на трето място волейбол. Волейбол ми стана трето. Защо? В училище много го практикувах този спорт. Играл съм със съученици много. Ако не беше един приятел, който да им помогне за волейбол от класа, Митко Михов, това си ти. Ако не беше ти, който ми даваше съвети и уроци по волейбол, аз нямаше да го играя този спорт. Искам да ти благодаря много за помощта, че ми даде съвети, че ме научи да играя този спорт. Ако не беше ти, нямаше да го практикувам. Този спорт много ми хареса, за което ти благодаря много. И още един любим спорт имам. Той е в топ 4 и това е плуване. Защо? Тренирал съм също и плуване на арената. Пак се отказах оттам. Не знам защо. Няма да кажа. Това само аз си знам защо се отказах. Но иначе да плуваш е много хубаво. Плуването е най-хубавия спорт, поне за мен. Но, както казах, за мен е баскетбол, защото баскетбола нон-стоп съм го играл. Не, че се хваля, но ми харесва повече от плуването. Но всеки с избора си. Искам от вас единствено да спортувате, да сте здрави, да имате амбиции и да имате спортна злоба. Това е винаги като спортувате, като сте на някакъв спортен матч, винаги да имате спортна злоба и винаги да побеждавате, да казвате: давай, моето момче, ще победиш, давай, моето момиче, ще победиш, да надъхвате децата си, да надъхвате всички спортисти, треньорите също, да се гордеете, да направите треньорите добри хора, тези, които спортуват. Пожелавам и от мене също много успехи в спорта. Играйте, спортувайте, практикувайте тези спортове, защото спорта е здраве и задължително само спорт. Това е от мен за тази тема. Споделих много за спортовете. Има и други спортове, знам. Тенис на маса също
е много готин спорт. Аз също и в училище съм го играл. Също ми е един от любимите. Няма да забравя, в училище тето играх един път с Артур, който наистина и той е много добър на тенисна маса. Артур, поздравявам те за играта. Наистина ти си много добър на тази игра. Тенисна маса. Адмирации за Артур, че е спортувал и той тази игра. И му пожелавам много успехи, ако още ще я практикува. И има и други спортове, но за мен лично тези са моите любими спортове. Това е от мен, Коцето. Искам сега от вас да ми напишете долу в коментарите кои са вашите любими спортове, да се абонирате за канала Коце и Стан ютубърите и да лайквате това видео, което специално отделих време да направя за вас. Пожелавам ви приятен ден и спортувайте и бъдете силни. От мен, Коцето, чао!